случая... Стадиона на ЦСКА давам... ще го вдигнат ли? Да. Мислиш ли? Естествено. Защото аз искам не, да ти с... кажа, не, не. Че... Това са спекулации, които нали? Говорят. Да, като цяло процеса е започнал, така че всичко е въпрос на време. Аз не виждам причина това да не се случи. И съм сигурен, че в скоро време феновете на ЦСКА ще бъдат щастливи с един наистина прекрасен и хубав стадион. И като казах стадион, не знам дали знаеш или на времето си гледала футбол. Когато аз играх в Нефтохимик Бургас, ние имахме най-хубавия стадион европейски в цяла България. Тогава Националния отбор на България си играха там мачовете. Доста отбори от тогава А група нямаха лицензите и всички мачове си ги играха в Бургас. Ако ти кажа в момента този стадион, който беше на топ европейско ниво, в момента изглежда на една гробница. И това е, да, и това е заради, не е само този стадион, а и други, това е заради нехайството на хората, които управляват въпросният град. Защото да, той, за да изградиш спортна база, на теб са нужни ресурси. Тези ресурси трябва да бъдат съгласувани от там общински съветници. От там вече отиваш от държавата, от коя партия си и там вече става е така. И когато ти нямаш този ресурс, ти не можеш да направиш нищо. А най-глуповото беше от всички тези, бих казал, наши управници, че това, което бяха построили, те не го съхраниха. Трябваше само да се поддържа. Просто да а ние имаме поддържа, уникални, да. Бази, уникални бази. Да. Аз съм пораснала в Пловдив. Е, гребната база. Гребната стадиона, база. Когато я откриваха, ме водиха, бях малка, водиха ме да видим това чудо на чудесата. Стадион до гребната база. Стадиона, когато го построиха. Да, спомням си, Металика дойдоха и направиха концерт там и беше, нали, те избраха само този стадион, на който да си направят концерт. И така. Същата работа. А кмета на Пловдив в момента го хейтят страшно много, че е решил да прави и стадиони. Ма как тези клубове без стадиони? Винаги има хора, които са доволни и недоволни. Същия пример в Бургас. Бургас е най-голямата община в България с 28-9 населени места. Чисто икономически, аз не знам там как случват нещата, но все пак хората, които са на море, би трябвало, нали, да са окей, okay. Градът е перфектен, да. Не знам нещо хубава Бургас. Много красиво. Краси град, да, обаче към спорт нула. Е, това вече е тъжно. И тук вече проблема, аз съм го казвал, е на хората, които управляват града. Казвам хора, защото той не е един човек, те са хората, които управляват града. И докато тези хора не намерят начин да разберат, че спорта е здраве, спорта е дисциплина, да разберат, че хората се изграждат по този начин и не почнат да правят нещо по въпроса, ние никога няма да бъдем на подобно ниво, на каквото сме били. ЦСКА? Какво става с ЦСКА? От кое ЦСКА сме? Тук сме по-обрани. От истинското или от лъжовното? ЦСКА е само един, който си е на българска армия, който си има всички тези успехи в европейски турнири, в миналото и в настояще. Има най-прекрасната, най-великата публика, която подкрепя любимия отбор. За създаването на отбора 48, аз как го наричам, това е една намеса на определен брой хора, които пречат на нашия клуб. По-меко да го кажа. Да не бъда така по-груп. Не искам да бъда груп, просто го казвам по-мек начин. На мен ЦСКА ми е много важен отбор. Ние сме три поколения ЦСКари вкъщи. Баща ми, който е растял в Пловдив, там знаеш, други отбори са така актуални, ми е разказвал, че другите момчета са го връзвали за едно дърво и са го удряли и са го карали да се откаже от ЦСКА. И той е търпял боя, но никога не се е отказал. Той е възпитаник на едно друго поколение. Да, аз съм пораснала с него по стадионите. Играеш ли някъде ЦСКА? Ние бяхме там. А аз и мъжа ми, дъщеря ми също, гимнастичка от ЦСКА, беше доскоро. Въобще ние живеем с този отбор. Ама та история с тези два клуба, феновете трябва да са единни. Ами, разбираш ли, феновете трябва да са единни. Не при този емблемата, при другия, третия. Те хората са единни, защото знаят къде е клуба. Тези, които са предпочели или примерно избират другият отбор, който е 48, аз тях не мога да ги виждам, защото те са хора, които може би не разбират или имат някакви други виждания за футбол. Мисля, истинските фенове, ние винаги сме си подкрепали любимия отбор. Това, че някой си реши да създава
такъв отбор иска да прилича на нас, няма лошо да приличаш. Те казват обратното. Нека да си говорят какво те искат. Те казват, те искат да приличат на нас. Няма как. Тя историята тя си пише, тя не може да се изтри и да се пренаписва. Тя историята си от 1945 година, когато вече са дали на клуба, с всички тези перипети, които клуба е минал, оцелял, ще оцелее и винаги ще го има. ЦСКА винаги ще бъде там, където му е мястото. В Европа, шампион и дай Боже, защото аз силно вярвам за това, че един ден ЦСКА ще бъде отново този отбор, който в Европа ще се образяват с него. Много се надявам и го пожелавам да стане. Да, съм сигурен, да. След 94-та година ние такава всенародна любов не сме изживявали. Нито един отбор, нито национален, нито някой от клубовете. Лудогорец имаше едни успехи, които така ни даваха за известно време радост, но не е това. Цялата система е такава, че за да се получи един добър отбор на България, трябва да се започне от нашите школи. Условията, абсолютно, които ние предлагаме на тези деца. Тук вече намесвам и държавата. Навънка в другите европейски държави, държавата помага за спорта, помага за децата, правят игрища. Как да запалиш едно дете да играе в футбол, когато няма футболно игрище? Или независимо дали е футбол, дали е баскетболно игрище, дали е за тенис, няма значение. Ти трябва да направиш. И тук за мен държавата трябва да помага. Сега говорят, аз не съм точно конкретно запознат, но съм чел това, което медиите предоставят. Нали, че държавата е помогнала на стадиона в Ботев, страхотен стадион, уникален, наистина много красив стадион. Това е пример. На Локомотив Пловдив стадиона. Сега ние правиме стадион, но ние го правиме. Ние си го правиме ние. Не държавата, ние си го правиме. Така трябва да бъде на всеки един град, трябва да има помощ и да се изграждат такива спортни бази, за да може тези деца да бъдат привлечени да искат да спортуват. Защото... Виж сега, държавата, сега аз тук леко шеговито ще го кажа, но държавата, когато се намеси и помогна да влезнат европейски пари за различни спортни мероприятия, тя правише стадиони на населени места, на които има само възрастни хора, и велоалеи, които почват от никъде, стигат до никъде. Какви точно? Да. Ако си спомняш, имаше хиляди репортажи на тая тема. Това бяха европейски пари, реално наши пари, които просто по критерии отговарят някъде си и те отиват. Там се слагат. Не всичко, което се придобива от Европейския съюз чисто финансово, отива за... По предназначение, там, където да. Наистина има нужда от него и би помогнало. Просто ми е мъчно. Мъчно ми е за българския спорт. Знам, пак се връщам на темата, как сме стояли цялото семейство прави, когато свирят химна. Знам, вече 94-та година излезнахме навънка, колите, хората се радваха. Ние от години не сме изпитвали някаква и такава гордост национална. Да сме изпитвали... един респект към някой, който е българин и е направил нещо наистина голямо. Съгласен съм с теб, но след 94-та година, ако нали, премахнем футбола, аз мога да ти кажа, че за последната една-две години, що аз гледам всякакви спортове свързани, ако има българско участие, независимо дали е художествена гимнастика, борба, штанги, бокс, ами аз мога да кажа, че аз съм горд от това, което створиха момичетата на Еляна Раева. Станаха европейски шампионки. Ми по-назад, когато станаха олимпийски шампионки. Да. Световни шампионки. Аз съм горд българин за това момче, което постигна в штангите и направи световен рекорд. Той пак е българин. Другите държави, даже ще визирам нашата съседка Турция, там ги благотворят тези хора, които правят всичко това за страната. Защото чрез тях това е нашето олицетворение и нашият облик. Тези спортисти. На нашата държава. Какво мислиш, ще се оправи ли българския футбол? Трябва да се оправи българския футбол, но това е дълъг процес. Аз ти казах, че много неща трябва да се променят. Школите, стадиони да се правят, относно нали, кой ще играе, дали българи, дали чужденци. И в Европа е така. Нямам нищо против, но просто къде са българските деца? Ами, може би това е едно поколение, което трябваше да измине и те първа, аз съм сигурен, те първа, така вече ще почнат да излизат добрите футболисти,
и България ще има точно този отбор, който го имала 94-та година. Оптимист си. Да, аз съм болен. Значи аз съм болен оптимист.